И хора, първо съм видео за завършен ще бъде как коментирам моя матч, където изиграх. Аз знам резултата, няма да ви го кажа, сами ще го видите, нали, заради това правя видео. Така, Барса Реал Мадрид, това си мислих, че е един мой приятел, но май не беше. Въпреки, че той има същия Неста в защита. Знаете ли, това май е моят приятел. Всъщност моят приятел е май. Не съм много убеден. Кико, ако това си ти, пиши ми в коментарите. Ако видиш видеото. Ето го моят отбор, техен такова център е. Джердини той веднага винаги влиза в атака. Сега аз го карам, защото така пресирам и ми е по-тегаво. Тук Роберто Карлос не изигра добре, но това си беше грешка на играча на противника. Роберто Карлос тук към Шаби. Шаби тук брутална грешка, тъпа направи. В тази ситуация просто нямам думи тук за Шаби. Шаби в принцип много добър играч на отбор. Роберто Карлос тук перфектно влизане. Без фал, но остро и здраво. Просто защита ми е бомба. Тук той с тия слаби играчи от корнер никога няма да ми вкара, защото са много ниски. Карлос поел тук отнема по много добър начин. Също, да. И ето към май беше направена една простотия. Май. Май така си мисля. Да, тук подаде на моя. На чарлата му. Барнес тук няма да употребявам още думи в това видео, защото ме мързи после да оправям някакви да едитвам глупости. Не сте високи, няма как да влезем, въпреки че това може и да е автогол. Но да, Зидан не пак, Джерзиньо. Тук много добре си такова. Той се опита да се меша и това според мен беше чист фал, защото го бутна в гръб. Но според играта това не е било фал. И нямам да ми просто това игра понякога дава някакви чисти фалове, не ги давам. Така че тук много зле от Барнес. Той Барнес е пократително зле, както съм го взела в отбора ми. Чарлтън, Шаби. И тук е първия гол на Шаби. Брутален гол. Просто Шаби не беше вкарвал гол толкова много време. този матч бахти го. Така, вече 1-0 за Барса. Аз си знам резултата, ще видите какъв брутален гол вкарах. Третия ми гол беше просто не беше пократителен, но това беше... Третия ми гол беше просто пократителна грешка. Чарлтън. Кантона. Кантона тук губи основно от Чарлтън. Кантона тук трябваше да стреля по-леко. И сега топката е за вратаря. Много бейсик играч бих казал. Кантона. Тук ще е гол на Джерзиньо. Моето дясно крило. Не, в другото. В една такава подобна ситуация Джерзиньо ще вкара гол. Само това мога да ви кажа. Друго вече няма да ви издавам. Център изпълнява Кантона към Джерзиньо. Разбира се, той Джерзиньо е мешащата ми машина. Буквално. Това е корнер и тук играча. Айде да си продължиме малко. И тук Джерзиньо. Нали, аз не знам какво съм направил. Тук май ще бъде гол на Джерзиньо. Тук той прави грешка и Джерзиньо взима топката. Ето тук. Джерзиньо е десничар, подчертавам. Проверете с кой крак вкарва този брутален гол. Вратаря дори не се мърда, дори не подскача, дори не се опитва. Джерзиньо е десничар, този гол го вкара с левия крак. Аз не му повярвам. Джерзиньо има 4 звезди Уинквуд, а вкарва много добри голове с левия крак, въпреки че е десничар. И пише, че левия му крак е много слаб. Не мога да разбера тази игра как ме лъже брутално. Така, умно ме лъжи човек. Това не е много интересен мач за гледане, но главно вече видеята ми може и да се е така как коментирам някакви мои мачове. Когато съм победил, да ще ги пращам там в моята лига и просто ще ги снимам и ще си коментирам след това. Така, това може да ми е главно видеята и някакви там шортове забавни. Джерзиньо тук се опита да се мешам. Джерзиньо, Неста, буквално най-големия враг на Джерзиньо. 2-0 за Барса. Тук не мога да разбера защо има фал. Тук не трябваше да има нито фал за мен, нито за него. Това беше чиста измислица на рефера. Това е съдийството пократително, както в България. Същата работа, брат.
Аре бе, тук Джерзиньо между другото прави много големи простоти. Тук вратаря си скарва топката в тъчдаун. Значи, аз тогава не можех да разбера това тъп ли е да изкара топката в тъч, може поне изчисти напред, не настрани. Шаби. Чарлтън. Към Джерзиньо и тук Джерзиньо губи по много смешен начин топката. Така Карлос Пуйол не успява да вземе, но той искам да ми напишете как му се произнася името. Ще ви прата нещо като такова, нещо като шортс картата и да ми напишете как се произнася името му. Тук е третия ми гол, много тъпа грешка направи, гледайте. Той даде на Кантона доброволно и Кантона е десничар с левия крак, брутална финеска. Просто нямам думи тук, противника ми, каква тъпа грешка направи. Вижте го, той си, аз тук скипнах повторението, той ми подаде, буквално доброволно си даде да му вкарам гол. Тук играта ще ми бъгне няколко пъти в края, не знам защо така се е получило. В това, защото искаше да излезне от играта, ама не знам какво стана. Опиташе да излезне от играта и заради това сега малко ще бъгвам. Белингъм, тук си имаше 15 човека. Тук ще има жълт картон за Барнес. И това е, между другото, повече голове няма да има в този матч. 3-0 ще завърши за мен. И тук ще има прек свободен, който той няма да вкара. Който той отиграва пократително, брат. Буквално пократително го изиграват на това статично положение. Сега ми извънна една съученичка по телефона. Това не му обръщайте внимание. Тя ми звъни за хода на теле нагоре в чещето. Така, това вече е друга тема. Така, ето толкова крив това. Може и да го вкарам с Роберто Карлос оттам. Въпреки, че фаловете ми ги бие Джерзиньо, което ще е трудно да я вкарам оттам с Джерзиньо, защото е десничар, това е за лев крак. Абонирайте се за канала и от мен. Чао, чао!